Министър Искра Михайлова направи първа копка на новото модерно депо за строителни отпадъци в Гарваново. В Световния ден на ромите, как една ромка от Хасково стигна до пост на държавен служител? Хасковският джазмен Димитър Русев мутата ще свири на международен фест в Истанбул. На 8 април, добър вечер с новините на ЕТВ. Първа копка на новото депо при хасковското село Гарваново направиха днес министърът на околната среда и водите Искра Михайлова и кметът на Хасково Георги Иванов. Депото се изгражда по оперативна програма Околна среда. Стойността на проекта е над 28 милиона лева. Депото ще обслужва 160 жители от трите общини – Хасково, Димитровград и Минерални бани. Новото депо е на площ от над 200 декара и ще отговаря на всички европейски изисквания. Това е старото сметище в Гарваново. След година и половина в съседство трябва да има ново модерно депо. Кметът Георги Иванов заяви, че проектът е бил бавен дълго време, въпреки че документите са били готови. Основната дейност е изграждане на регионален център за третиране на неопасни отпадъци за общините Хасково, Димитровград и Минерални бани. Съдържа първа клетка от ново депо за неопасни отпадъци, включително доставка на оборудването за неговата експлоатация. Те ще са няколко клетки, тук ще се изгражда с тези пари първа клетка. Министър Искра Михайлова обеща пълно съдействие. На всички жители на района пожелавам малко търпение и само в рамките на по-малко от година и половина ние ще имаме модерна система за управление на отпадъците в региона. Една от тези, към които се стремим, тези, които трябва да докажем, че изпълняваме и реализираме, не само защото имаме ангажименти към Европейския съюз. На първо място, защото това е част от повишаването на стандарта на живот в България и подобряването на качеството на живота на българските граждани. Строителството на депото се изгражда от дружеството Хасково Басура. То включва фирмите Екотрадекс Група АД, Гимекспорт АД и Ситипът ЕОД. Съоръжението трябва да бъде изградено до 14 месеца. След като е готово, се предвижда старото сметище да бъде закрито и рекултивирано. 109 незаконни сметища работят на територията на България и е много важно максимално бързо да се реализират новите системи за управление на отпадъците. Това заяви министърът на околната среда и водите Искра Михайлова. Тя бе категорична, че за да се избегнат санкции от Европейската комисия, до средата на 2015 година България трябва да построила депата, които се финансират по оперативните програми на Европейския съюз и да рекултивирала старите. До момента са готови само две. Според Михайлова, дълго време страната ни не е правила нищо по въпроса и наказателната процедура срещу България е в ход, а иска на Европейската комисия е внесен в съда. Очаквам някъде в средата на следващата година да стигнем до етапа, когато съда да реши дали ние нарушаваме регламента или не. По всяка вероятност решението ще бъде частично да. По всяка вероятност, ако сме си свършили работата. При частично да, имаме възможност да избегнем финансовите санкции. Рекордно количество суровина за производство на амфетамини разкриха и задържаха служители на митница Свиленград. Прекурсорът е бил превозван в български камион, пътуващ от Турция за България. По документи, камионът е превозвал водорастворими багрила. При проверката митническите служители установили, че в камиона са натоварени 5 различни вида стоки. Една от стоките е в необозначени бидони, пълни с прахообразна субстанция с бледо-жълт цвят. Поради съмнение, че превозваните вещества се различават от декларираните, от тях е взета проба, която е изследвана в Централна митническа лаборатория. Резултатите от лабораторния анализ показват, че веществото е прекурсор за производство на амфетамин. Задържано е рекордно количество от 940 кг с цена близо 100 000 лева. Количеството е достатъчно за производството на 150 милиона таблетки амфетамин. Това е най-голямото количество прекурсор, задържано някога от българските митнически служители.
Две кражби на ток са констатирали от ТВН в Хасково, съобщиха от полицията. Служител на дружеството е установил въздействие върху измервателни табла на булевард Освобождение. И двата обекта са на фирми. Според констатацията на ТВН, показанията на електромерите са занижени с 30%. По случая са образувани досъдебни производства. Окръжният съд в Кърджали отложи делото по иска на главното мюфтийство за сградата на историческия музей в града. При засилено полицейско присъствие днес се проведе третото заседание, на което се прие една от експертизите. Заради делото Кърджали бе под временна блокада на движението на автомобили в градския център и пълна обсада на съдебната палата от жандармерия и полиция. Шестима души, носещи православен кръст и икони, не бяха допуснати до процеса с църковния реквизит. До напрежение или инциденти не се стигна. Адвокатът на главното мюфтийство Красимир Руев представи машинописан препис от копия на нотариалния акт като доказателствен материал за продажба на недвижим имот, върху който е построена сградата на музея. Според документа, това е нива от 1922 година. Именно на този документ са базирани реститутските претенции на главното мюфтийство към сградата на историческия музей и терена, върху който той е построен. Според вещото лице инженер Димитър Димитров обаче, първият кадастрален план на Кърджали е одобрен на 31 декември 1921 година и в границите на регулацията не може да съществува имот като нива. Съдът прие и геодезическата експертиза, която изследва измененията на имота през отделните кадастрални планове на Кърджали. Днес стана ясно, че архитектурната експертиза, която е основна за доказателствената част, не е готова. Това стана повод делото да бъде отложено за 14 май. С концерт в Димитровград отбелязоха Световния ден на ромите 8 април. Проявата е по проект на общината заедно с училище Васил Левски и детска градина Лилия. По проекта в детската градина и училището Пътешествие към опознаване, сътрудничество и сближаване са създадени множество клубове. Дейностите им бяха демонстрирани днес в специални шатри. Как реагират децата на всички тези дейности? Щастливи. Вие виждали сте деца, които са включени в проектни дейности, очите им греят, те участват във всяка една от дейностите много активно. Например, 7 екскурзии сме организирани за опознаване на родния край, защото децата трябва да познават най-вече миналото на своя край, селата, в които живеят. Умиление и много усмивки предизвика изпълнението на мълчуганите от детската градина. Български народни песни се редуваха с ромски фолклор. Аплодисментите на публиката обраха гадуларите на преподавателя Георги Беделев. Близо 110 000 лева е стоеността на проекта. В него участват по 97 деца от училище Васил Левски и от ОДЗ Лилия. Разчита се и на помощта на 194 родители. Хасково няма общинска стратегия за интегриране на ромското малцинство, за разлика от други 8 общини в областта. Това заяви секретаря на областния съвет за сътрудничество по етнически и интеграционни въпроси Зина Тенекеджиева. Според нея, за да бъде интегрирано ромското население, най-важно е то да бъде образовано. Зина Тенекеджиева работи в областна администрация от 2 години. Тя е един от малкото представители на ромската общност, които работят в институциите в Хасковско. Въпреки че в началото е искала да учи медицина, Зина се насочва към социалните дейности. Споделя, че борбата за интеграция е изключително тежка, но най-важно е тя да започне от образованието. Това е комплексна работа както на институциите, така и на семейството. Един от основните приоритети, който всъщност е залегнал и в общинските и областните стратегически планове, това е образованието. Един човек, ако не получи една достатъчно добра основа от ценз, квалификация и грамотност, той не може да просперира и да расте в живота и във възгледите си. Така че образованието там е истината и по-сериозни политики би следвало да има точно в това направление.
Цялото общество е една симбиоза, а работата за приобщаване на малцинствата е на всички, смята още Зина. Затова още през миналата година е създадена областна стратегия за интегриране на ромите, а 8 от общините са приели и общинска такава. Сред тях обаче не е Хасково. За съжаление, областният град Хасково така и не разработи своя общински план. По всевъзможни начини се опитвахме аз и цял екип с мен да убедиме ръководството, че това е нещо, което не е формално, което ще трябва да поеме съвсем малък потенциал от тяхното време, да се развие в годините за напред и да бъде една основа, за да се напипат наболелите места в ромската общност, на територията на всяка една община, да се опишат и те да влезнат като мярка в новия програмен период и нейните оперативни програми. Какво още сподели Зина Тенекеджиева за малцинствата, интеграцията и политиката на страната, вижте в рубриката «Актуално интервю» веднага след новините на ETV. Хасковският джазмен Димитър Русев Мутата ще участва на Пера Мюзик Фестивал в Истанбул, Турция. След това хасковлият и турския виртуоз Мели Гюзел ще се изявят в Нардис джаз клуб, където концерти са изнасяли едни от най-големите музиканти на елитарна музика. Димитър Русев Мутата ще гостува на Международния джаз фестивал в Истанбул, който се организира за четвърта поредна година на 9 април. Посещението в турския град ще даде възможност на хасковлията да създаде добри контакти. На следващия ден Мутата ще се изяви и в Нардис джаз клуб, където свират едни от най-изтъкнатите музиканти на елитарната музика. На такива едни пътувания най-ми е хубаво от това, че отивам да свиря, че отивам да представям това, което да представям моя си свят. Това всъщност е най-ценното за мен. Авторска музика, което е също много ценно за мен, като ще имам самостоятелен концерт, след което с Мелих заедно ще свирим 3 изпълнения, пак негови и мои авторски. И след това ще се представи Мелих с неговата група, която се казва Звуците на Истанбул. След това от понеделник, 14 април, започва инициативата по случай Великденските празници в приказния свят на джаза. В рамките на 8 дни музикантите ще обиколят 8 детски градини в Димитровградско и ще запознаят децата с музиката и инструментите. Ще зарадваме децата с една такава програма, с която ще им представя под малко по-различен поглед музикалните инструменти и след това ще посверим заедно, което е най-ценното. Първият път не го направихме толкова много, но сега основната ми идея ще е да посверим заедно, след което със съдействието на Полски институт в София ще има прожекция на полска анимация за деца, но анимация от 60-те години, 50-те, 60-те и 70-те години, когато джазът в огромна степен е присъствал в музикалното оформление на тези филми. Така че всичко е свързано. Меломаните ще могат да се радват на джаз музиката почти през целия април. На 22-ри в Младежки център свират учениците на Пламен Крумов, а фотоизложба със снимки от джаз фестивала ще представи Даниела Петрова. На следващия ден, 23-ти, джаз трилото ще открие литературни дни Южна пролет. На 28-ми пак с джаз триото ще гостуваме в музикалното училище в Стара Загора, където това е традиция да гостуваме в музикалното училище в Стара Загора, както и в академията в Пловдив. Също е добра традиция. Там ще направим една джаз работилница, тъй като ще свирим и децата от училището, които изучават някакви инструменти, ще се включат с нас. Един вид като джем сейшън. Те са ни гости на Младежкия джаз фестивал в Димитровград. На 30 април, тъй като е Международният ден на джаза, ще свирим на обяд на Централната градска алея. Булевард България се казва. Централната градска алея в Димитровград. Димитър Русев Мутата загадна кои ще са гостите на предстоящия Хасково джаз. Със сигурност меломаните в града ще чуят изпълнение от унгарската формация Балаш Баги, а организаторите планират и много интересна изложба в духа на елитарната музика.
Възпитаниците на клуб по аеробика Мегаспорт спечелиха 7 медала от турнира Словак Аеробик Оупън. Той се проведе в град Нове Замке в началото на април. С 5 златни, 1 сребърен и 1 бронзов медал се завърнаха децата от Мегаспорт. В най-малката възрастова група, 9-11 години, индивидуално златен медал спечели детето чудо Борислава Иванова. На трето място остана Дамуара Баджи. При момчетата в същата възрастова група първо място спечели Александър Александров. Тройките в тази група също взеха най-високото отличие. При 15-17 годишните Дарина Пашова спечели злато, а групата от 5 състезатели взе среброто. Много съм доволна от представенето. Имаше голяма конкуренция, 16 държави, едни от най-силните в аеробиката. Подготовката е трудна в момента, тъй като половината ни съчетания са нови, сменени. И малко бях притеснена, но въпреки всичко децата са мобилизирали и представили се са много добре. Сега за всички 30 състезатели на Мегаспорт предстои държавния турнир. Той е най-важният за годината, защото от него зависи участието на талантливите хасковлии на световното първенство. Всички състезатели на клуба ще участват, включително и най-малките. Не бяха всички в Словакия, тъй като там няма за най-малките състезание. И след държавния турнир ще имаме кръг от световна купа и международен турнир за деца, юноши и девойки, младша и старша възраст, който ще е следващата седмица. Там състезанието също ще е много силно, защото е от висок клас състезание. И сега много трябва да се подготвяме, за да можем да постигнем още по-големи успехи. Държавното първенство ще се проведе в началото на месец май в Боровец. Искам световна или европейска титла. Това сподели двукратната бронзова медалистка Майя Иванова. Тя се прибра днес в родното Хасково, след като бе в столицата на Израел Тел-Авив за европейското първенство по вдигане на штанги. На състезанието в Израел Майя Иванова приключи с двубой от 185 кг, от които 82 в изтласкването и 102 в изхвърлянето. Момичето донесе 3 бронзови медала в Хасково. Чувствам се добре, щастлива съм. Надявам се да има повече успехи от тук нататък. 3 месеца бяхме на лагер, тежко беше, но заслужаваше се. Очаквах по-добри резултати, заяви наставника на Майя Живко Архондев. Според треньора това е тактика на треньорския щаб. Майя започнала с тежести, които предполагат медал, а от 6 възможни опита успя да реализира 5. Можеше и по-добри резултати да направи, можеше с сбори, но това вече зависеше от ръководството, които говориха там първенството. Те гледаха да фанат сигурното, най-сигурното, а възможностите на Майя са малко по-големи от тия. Надявам се на следващото състезание да се реализира по-добре, за по-медал от по-добро качество, по-благороден метал да е. Иначе състезанието мина добре, дига много събрано, много добре дига, доволен съм. Наставника на штангистите от клуб Бяла мечка очаква още медали от международни първенства. Първото такова е европейското за кадети, където участие ще вземе Христо Сотиров. Миналата година той донесе сребърен медал от европейското първенство в Литва. Такива бяха новините днес. А ви останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето и рубриката Night News. От екипа ни хубава вечер!